Добър ден! Аз съм диригента на Младежки духов оркестър „Надежда“ към Столичен център за работа с деца. Ние сме дошли тук на поредния фестивал на духовите оркестри, за да направим празника на софиянци. Оркестър е съставен от младежи между 19 и 13 годишна възраст, като свирят на всички духови инструменти. Имаме естествено ударни, един бас-китарист. Участваме в много прегледи, фестивали, шествания, а пък тази пролет спечелихме и награда Млади таланти към Националния дворец на децата и наградата е безплатна творческа почивка лятото. Можете да ни слушате почти навсякъде, когато има чествания за 24 май, коледни концерти правиме по всички базари. Изобщо имаме богата дейност. И репетицията имаме си зала, в която се събираме 2 или 3 пъти седмично, в зависимост от ангажиментите, и си репетираме според това какво предстои за концерт. Иначе репертуара е много богат. Имаме много хора, маршове, но към тях имаме и жанрова музика, филмова музика и включихме вече и класически произведения, като днеска концерта ще започне с едно точно такова класическо произведение Вилхелм Тел увертюра. Какво ви грабва вас в духовата музика? Значи духовата музика е едно от най-традиционните неща в България. Особено в Северна България това е издигнато в култ. По принцип аз работех в Софийски духов оркестър дълги години и знам каква е разликата между това другите оркестри, в които трябва да се отиде в зала, за да се слушат, и какво е да излезе духови оркестър навънка и хората се радват, щастливи са. И по принцип това е традиция за България, а също и за цяла Европа. Така че това има бъдеще. И в момента се вижда как отново се възвръща това нещо, което в тези години, в които всичко се съсипа, понамаляха духовите оркестри, но сега отново
се правят нови духови оркестри. Нашия оркестър е на повече от 15 години, има вече традиция голяма, така че... Има подем. Да, има подем. Добре, вие вече издадахте първата пиеса, която ще изсвирите. Някоя композиция, която на вас ви е най-любима от днешния репертуар? Значи, Значи, на мен лично ми е много любима Селановската ръченица от Андрей Врачански, която ще изсвиреме, но преди нея ще изсвирим едно младежко хоро, което специално е написано от мой приятел за нашия оркестър. Изпълняваме го само ние. И автор е Христофор Раданов, който е виден български композитор и диригент на народна музика, но беше ми колега в Софийски духов оркестър, той свири и на кларинет прекрасно. И когато разбра, че вече аз се занимавам с духов оркестър, ми написа специално това хоро за нашия оркестър. Днеска ще бъде изпълнено.
Благодаря на организаторите, защото ние се присъединихме малко по-късно, тъй като с Дима не се познавахме и чрез колегата Красимир, който е от Плевен, направихме тая връзка и той ми се обади и беше толкова любезен и добър, че естествено веднага се навихме и дойдохме. Всъщност на нас това ще ни бъде последното участие за този сезон, който беше изпълнен с много хубави участия, но сега ние закриеме сезона всъщност на този фестивал и аз съм щастлив, защото виждам и колеги от други градове, запознахме се, говорихме изобщо едно прекрасно начинание, което се надявам да стане ежегодно.